човек, първи на кокошките! Здравейте, ето аз съм на Меси и днеска с Spider-Man играеме на... това. What? Да. Какво става тук? Какво става? И аз не знам какво става. Ми вика гол, зелено вика и аз нали като ходя и нещо не става. Аз сванах, човек. Ми аз още не съм схванал. Не, всъщност не съм сванал. Вика гол, зелено ми дава, отивам и му спира и ми сменя yellow. Стоп! Сванах. Като такова slow и трябва да ходиш slow. И като каже стоп, трябва да спреш. Ма аз спирам, ама не так става. Къде си? Виждам те, за тебе си. За тебе съм. Да, ето. Ето. Майнкрафт парти, не знам дали се чува. Сега какво правим така, бе? Ако ти динаме. Между супер заребяваше е това Майнкрафт парти, защото не знам какво правя. За първи път играя. Ред. Къде ти? Добре, ред. Добре, тук сме. Окей. Оле, ама то времето вече по-малко, където не мога да го стигна. Стигнах. И аз, скочих и стигнах. Ред. Ред? То. Не мога да стигна. Стигнах по последния момент. Добре, беше близо. Не. Yes. Пърпъл. Не. Финиширах втори. Втори. Втори, аз бях четвърти. Сега тук какво се прави? Тук е онова, дето ти оцветяваш. В смисъл, като минеш, става жълто, после става оранжево и като стане червено избухват. Внимавай с червените. Не, това е супер идиотчината, защото ти избожда очите, просто не знаеш, не виждаш. Това по принцип е нещо като TNT Run. Да, като TNT Run, само че е много по-гадно. Не. Видяхте. О, шит. Не ми спирай спринта. Ами ми спира спринта някой път. Ох, как ми се размина. Не. Нищо не виждам. Не. Умрях. Ти побеждаваш. Давай. Победи. Първи съм. Yes. Аз съм десети. Това го знам обаче. Това с чикенс и тия неща. Тук трябва да убиваш кравите и кокошките. Само на това съм играл. Давай, убивай всичко. Ето, чикен. О, yes. Хвърля и крави също ги убивай. Те дават 3 точки. Знам. Ето крава. О, уби го. 3 points. Аре бе. Всеки ми краде точките. Аре бе, човек. Аре бе, тума. Кравите са някакви откачалки обаче. Добре, някакви бягат супер. Аре, умирай. Този път не съм първи. О, крава. Yes, уби го. Аз може и да съм. Крава. Фак, що правите така? Не, свършва времето. Аз кой съм? 17. Аз съм 5. Много си зле, че. Аз съм вих колко много крави. Аз бях 5. Тук е много гадно, аз даже не разбрах за какво става. Трябва да чупиш снега. Знам. Не да чупиш снега. Чупиш снега, събираш се топки, после мяташ топките и после... Да, мясаш и трябва да прецакаме на Ру. Къде са, бе? Идвам, спокойно. Разкарай се. Привет. Разкарай. Те, че не ми останаха топки. Ти ли останаха топки, да? Не. Ще събера малко и ще да ти помогна. Ела. Убиха ма. Някъде друг ме уби. Мъстя. Между това Minecraft Party е много забавно. IP-то на сервера е minecraftparty.com. Ако искате още клипове на, нали, да видя 100 лайка,
Нали, спази 100 лайка и ще направим още един клип. Давай, ще направим. Ама, Ако се вмери, бе. на мен ми е супер забавно, играя го за първи път и ми е супер забавно, защото пускава някакви игрички по 2 минути някъде и са кефиш супер брутално. И май си 3. Да, знам. Да, знам, всички игрички са по различни минути и е супер забавното просто. Не съм се кефил толкова на мини игра от доста Я виж долу-горе колко човека остават. 7. Добре. 6. Ти жив ли си, бе? Да. О, мъга. Аре, мрете, бе. Сега не мръсни. Мога да намеря. Те се пък мятат нагоре. Готино. Ще Оцелях. Аре, мрете, бе. То запак как ще на кое място ще възложи като... Ей, не! Умра? Тук се цаках. Те останаха 4. Да. Времето свършва. И свършва. Юбин. Аз съм 12-ти. Пето. Чакай сега на какво. Това не трябва да стъпваш на pleasure плейтовете. Да стъпвам на pleasure плейтовете? Не дей стъпвай. Добре, ще стъпвам. Ей, ще връща. Давай. Давай. Аз съм долу-горе, там. Върна ме! Ей, мене му върна как? Не бях го стъпил. Седми човек. Седми. Аз съм 4. Фак! Мен много тъпо ме върна. Тук трябва да бягаш от експлозиите. Какви експлозии? Къде има експлозия? Сега след малко ще видиш. Там има една експлозия. Трябва да бягаш бяга от това. те, Трябва да скачаш. Да ме не мога да прескачам. Скачай. Умрах. Аз не мога да прескоча, това ми е по-малко. Ама ти тук имаш супер скок. Демек мога да скоча 2 пъти. Аз съм на 11. Не, първо място. Първи! Yes! Аз съм 7. Коне. На конете съм много слаб. Тия коне дрифтват обаче, човек. Не знам как му направят някакви дрифтове. Са много мазни, не можеш да миниш. Аз съм много слаб на конете. И лагна. Да, си на първо място, На конете лагва брутално. Да, ти си на първо място, между другото. Аз по принцип съм супер слабия. Омага, ти ще ни победиш. Някакъв На първо си. Не виждаш никой пред тебе, нали? Има някакъв пред... Не. Вече сега... Не, ето втори си вече. Забих със стената. На втори си. Все още си втори. Давай, продължай. Забих се в някакви стени, човек. Гледа, не са такожо в стените. Аз се забивам да се всички. Но пак си втори. Давай. Втори! 19. Ти си втори. Добре, 11. Тук трябва да копаеш с лопатата и долу като намериш някакъв даймонд или някакво такова нещо, трябва веднага да го закопаеш. Копай просто надолу. И като стигнеш бедрока, копай на другаде. И търси някаква минерия, да знам, айран. Даймонд, намери даймонд. Готово. Друг даймонд. Готово. Ясно е, даймонд. Още един даймонд. Добре. Емералд. Кул. Емералдът ти носи 3 диаманта обаче. Намираш ли нещата? Намерих няколко диаманта, но само няколко. Имам 10 диаманта. 10 диаманта? Да. Викаш, намерих няколко диаманта. Втори! Не си втори вече. Втори съм. На второ място бяхме 50 човека. Тук е много мазаче. Какво се прави тук? Трябва да бягаш. Ренди. Паркур. За мен е много мазно. Защото не ме бия в паркура. Трябва да си по-бърз от другите. Бях на второ място и умрях. Ти винаги си на второ място, човек. Бях на първо място.
Не ти каза, бях Не, на не второ помня място кога и съм. умрях. Защо Май- не ги умирам там? Ама О, то аз мога вече пак му да се сванах продължи. цаката на това. На това му сванах цаката. Трябва бягаш настрани. О, no shit, Шерлок. Ти сега ли го разбра, бе? Да, бе, аз не съм добър паркур. Пък го играеш за не знам кой път. Втори. Аз за първи път го играя, човек и... Ти си играл други паркур мапове, затова че мъква и си играй там играта. Аз съм на жъмпър. И се наслаждай на третото място. Няма, човек, искам първо място. То свърши, няма време. На четвърто си. На трето съм, бе, изрут. Там пише четвъртия човек, не знам. Какво се прави? Не. Това нещо като TNT Run, сам, че не можеш да скачаш. Шит. Какъв TNT Run да не мога да скачам? Че мен постоянно ме връща назад. Добре. Не, пак връща. Нали там, където вървиш, отзаде блоковете ти са такова, не можеш да скачаш и да правиш на такива джъмпове. Да, ама мен ме И връща. аз съм претакан, ето. Между другото, его всички са по-като това. Аз не искам да върна напред, то ме връща назад. Бас. Чамък ти умря ли? Да. Останаха двама човека. Останаха само още две игри. Да. Фак. Това, да. Значи като ти е зелен, трябва да бягаш, като ти е жълт, Ама аз трябва да... като стане червено спира. И то... Да, 3. Стоп. Ето ме връща пак отзаде, бе, човек. Какво е? Ей. Що е? Аз го разбрах, ама не се получава. Това е най-джрунното. Я дашам се! Няма да играя това. Да умра. Аз не мога да играя. Много съм слаб на това. Да, трябва веднага да спреш, човек, като го видиш. Самоубийство. Как ще спра веднага? 31 човек. 31 му това. Коне! Това тук е много трудно. Много съм слаб с коне. Нищо не виждам! Аз не мога да бе. Дрифт! Аз съм за тебе, между другото. Не. Ти падна ли? Не. Не съм паднал, бе. Да, слаб си бил. Ти минаваш всички там. Как ще минавам всички? Четвърти съм. Аз не съм и четвърти човек. Да се... Тук почти всички падат, тъй че. Аз тук спирам, продължавам. И така поне не падам. Дрифтара баса. Да, бе, някой дрифтове правят тия поне. Човек, бях четвърти и паднах. Не! Продължавам. Давай. Аз съм 15. 8 човек. Що?